Свободна енергия, свободен дух на себе си и общо ето го направихме наистина както го почувствахме и двете неща са комбинирани и го планирахме и бяхме експресивни и така импулсивни. Да, и въобще като цяло няма негативен отзив, даже много се кефят хората и да чакат още нови клипове, защото след албума направо пускаме един след друг пак клипове, вече сме ги измислили, планирали кога да се снимат, въобще... Аз всеки път, за всеки един артист питам един и същи въпрос, няма как да... Дали върви да продаваш албуми, нали? Да, върви хора, много обичат хората, това го приемат като нещо лично наше. Много по-друго е така да си го пипнеш, да си го пазиш от някоя година, да имаш такъв спомен, че си го купил, преследи кога си го... Това е дори като мърч, дори така някои деца може да го приемат и това е нещо лично наше, което хората може да се докоснат. И нямаме търпение, даже мислим да си направим една плоча за нас, така да си имаме и плочи. Сега станало модерно да си правиш плочи също. Купуват си грамофони, пускат си плочи въобще. Аз лично ще си купя албума наистина, защото никога не искам да ми го подаряват. Имам албума в колата и на Михаела, и на Любо, и на Графа, защото смятам, че това е начин да подкрепиш български артист и да покажеш своето уважение, защото тия 15-20 лева или там колко струва албума, 10 ще ги дадеш за една вечерно да подкрепиш артиста и труда му. Смятам, че наистина е много, много важно, така че аз лично ще си го купя и се надявам и другите хора да си го купят и може би някаква промоция ще направите на албума или няма. Разбира се, да, и микрофона към мен. Предстои въобще клубно турне, в различни градове ще направим фен срещи с децата, тъй като знаеш, който няма 18, няма възможност. И така ще има, наистина много сме планирали нещата. Предстои до зимата, дай Боже всичко да се случи. Пълно стори, но не от тия тъпите в инстаграма ти. Искаш да се хвалиш с мен, ма няма разсъхваране. Пак съм се объркала, о, сори. Искам да си имаме с теб любовна стори. Но не от тия тъпите в инстаграма ти. Искаш да се хвалиш с мен, ма няма разсъхваране. Имате ли любима песен от албума или нямате, която ви е най-лична? Не искам да дадете пример с песента за майка, защото тя е най-личната и най-важна. Освен нея, коя ви е любимата партия или хубава песен, която сте за... Ще кажа, че точно това ще чуеш пак, защото ние имаме още една за майка ни, обаче тя не е точно към майка ни, а по-скоро... Пак ли се страви?
Не. Но тя ни е много любима, защото е госпел и такова нещо не сме правили досега. И точно това си говорихме с Влади преди няколко дни, че колкото и нали, странно да звучи, точно двете песни за мама са ни най-любими, защото най-много сме ги спяли от душа и най-хубаво сме ги спяли. Дори ти сам ще се убедиш и повярвай ми и ти ще си на това мнение. Но наистина, може би тази госпел песен за мама ми е най-любимата от целия албум.